Възглавницата има две основни функции – да поддържа врата ни в правилна позиция, както и да предотвратява изпотяването и изстиването по време на сън. Първото нещо, което е важно при възглавницата, е нейната височина. При различните пози на сън имаме нужда от различна възглавница. При сън по гръб е важно възглавницата да е ниска, за да не се изкривява вратът ни надолу. Докато при странична поза на сън, възглавницата трябва да е по-висока, за да компенсира разстоянието между главата и раменете. Когато спим по корем пък, е нужно възглавницата да е средно висока според гръдния ни кош. Тук идва проблемът, че повечето хора сменят позата си на сън средно по около 20 пъти на нощ, а с това сменят и нуждата от различна височина на възглавницата. Затова ние препоръчваме възглавница от Memory пяна, която регулира своята височина според натиска, който я е приложен. Когато спим по гръб, главата ни има по-малка площ, заради което тежестта кара Memory пяната да потъне и възглавницата става по-ниска. Докато когато спим настрани, главата ни има по-голяма площ, затова възглавницата се издига и компенсира за разликата между раменете и главата. Второто нещо, което трябва да прави възглавницата, е да осигурява добрия климат на сън. Причината да се потиме повече в областта на врата е, че през него преминават големи кръвоносни съдове, които го загряват. Добрата възглавница не трябва да поема топлината, отделена от врата, а отделената влага трябва да се попива и изпарява от цялата възглавница, за да се предотврати изстиването ни.